да може да има време да се съвзема и аз, като атакувам него с Джокер. Ей, червения, добре бе. Кой играта прията първата българска конституция? Конституция на българска конституция? Ми първата българска столица, предполагам. Дали са първо? Първата не е първата, но старата столица. Колко яйца ще трябва да купим, за да имаме една дозина? Ей, то е по-бърз! Уу, с една секунда може да бърз. Но защото се разсеявам, защото се разсеявам, край. Какво изучава науката? Орнитология. Орнитология. Птиците най-вече? Да. Така. Колко града сме следени, който ми е в България? 5, 7, 3, ау! Добре. Тук с един бих, всъщност да, Плоди, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора. Тук са 5. Така, избери. Ами червения, продължавам го. Коя от посочените играчки е дело на унгарски изобретател Еньо Руби? Стаята на Руби, на Руби дявол. А, сега да е стаята, слагам. Змията на Руби. Стаята на Руби. Ядем сега червенички кушка. Че после зеления ни почва. О, той играе тарикатската. Къде в Европа се намират двете държави, представляващи анклави? С цяло за обикновено територията на Украинска. Анклави е когато се изцяло... Да, после го пише, да. През коя година Боливия печели Копа Америка? Нямам идея. 63-та, 86-та, 26-та. Добре. Тук се защитавам успешно. Напечено, още първата битка е следващия кръг. Ей, този зеления обаче не се отказва. Къде в човешко тяло се намира жълтото петно? Колко зъба има синият кит? 100. Или 0. Не, той имаше една кила. Нямам коментар как мога да сложа 100 зъба, че не познам, че няма зъба. Той колко сложа да се изключи. Той става на мисля заедно в Европа. Сега да е сложно 30 и първа лица. Червения и последна битка и като всичко личи, че ще спечеля, ако не взема да ми думим двете кули. А, ще спорвам. А, това ма е хуйтно. А, не. Какво представлява дража? Хм, да не е ресурно, но да. Спечели, зеления печели и аз съм на първо място, край на играта. Добре. Първи кръг е успешен, скъпи приятели, дори всяко се случва. Колко се играе? Всички се играят също. Квалификация в момента играят 6. Кои сте? Тук първият, ние ли сме 300? Що не ми дава? А, той какво ще ги шафал, не ще ги разбърка. Добре, ще се видим като почне направо втория кръг. И така, скъпи приятели, ясни са вече играчите от следващия кръг на мини турнира. Сега вижте какво се случва. Имаме две игри, където двама човека са взели изцяло карта на България. Загубил съм тренинг. Има и нови, много нови въпроси. Така, набързо ни позиционира. Оф, пак ли ще съм там? Само да не съм синий. През коя година се дадена първата бира Шуменско? Ей, това беше камени.